Гледай как ми мало. Така. Едно има и вътре. Охо! И бата падна като треска надолу. Стига по-страх го пипаме това нещо, бе. Душманин. Значи ще пъпне крака. Пустелбата и тъй са плазна. Има ли остатъци от питата вътре? Не. По капака? Не. Да не да има някъде из дупките за време някоя. Една обърна краката вътре. Не е толкова близко до главата, защото ще си пръснеш в очите. Дърша, жилиш, а? Мамичка да ти даде. Говна. Но стига го не пипа сега с още са такова ли, бе. Препарат още не е изфирясал.